Duyduk duymadık demeyi bütün kır komşu buyursunlar. Varna'ya restoranta. Komitite. Sos orkestr Şaka Ben i video operator Misha. I foto Sunay numaralda. FGM Records. Güzelim sarışın esmerim,
Bodrum güzellerine benzerim. Ey güzelim sarışım esmerim. Bodrum güzellerine benzerim.
aşkımız şimdiden aşkların efendisi. Alkışlar gelsin özellikle gelin damladığınız için. İlkan, Lekiş
всички да се обадят на назаде и да хвърлят чашки да видят колко момченца и момичета ще имат малко семейство. Колеги, ще без да се обърнете назад. Колеги, ще. Да. Без да се обърнете назад. Леги, ще хвърлят. Едно, две, три. Леги, ще. Да. И леги, ще обърнете се назад, колкото да преброява колко деца има семейството. Предравите да ги. Много са. Пет момченца и пет момиченца. Са живи здрави. Кръстника, Горчиво ли беше шампанското? Чу. Да. Горчиво! Горчиво на семейството! Горчиво на семейството, да. Живи здрави. И едно танго на семейството, ако може. И айде да се дива, зефенди. Аллах верни си, Аллах верни си си. Алкышлар гелсин, гели дамадığınızı çalabilirse. İzle kızın çıkı specialno. Alkışlar yine gelsin, gelin damadınız için olabilirse. Sağ olsunlar, var olsunlar. Thank you.